Слава на Господа! Слава на вечния, достойния цар. Знаете ли какво зададох, какъв въпрос зададох там, докато седях на стола? Казах така: Господи, когато правиме семейни събирания, казвам: Господи, половината църква я няма. Казвам: Господи, дали не стоиме някъде как трябва? Дали е проблем в часа? Дали е проблем в нещо? Задавах въпроси. И знае ли какво дойде вътре в мен? Пасторе, знае ли какво дойде вътре в мен? Не е проблем в часа, проблем е в сърцата. Проблема, каза, е в сърцата и в желанието. И казва така: след някой месец ще има панаири, ще има събори. И казва: никой не му пука дали е топло, ама дали вали дъжд. Всички са там. Защо? Защото желанието на сърцето ти е да бъдеш на панаира, да бъдеш на сватбата, да бъдеш при детето ти, да бъдеш при комшията ти. Но желанието на сърцето, дали да бъдеш тук? Не е проблем в часа дали ще бъде в 7, дали ще бъде в 4. Проблема е: аз искам ли да служа на Господа? И знаете кое също така дойде върху мен, докато седях там? Всички ми казват: имам нужда да се моли за моето семейство. Искам да направиш това. Може да направиш това? Аз казвам: окей. Но когато има семейно, тях ги няма. Значи те искат помощ, но когато има семейно, тях ги няма. Ами как да помощ тогава на такива хора? Аз не виждам как може да помогнем на хора, когато има семейно, тях ги няма. Искаш да оправиш домът си? Аз ще кажа днеска само за вас, които сте тук: амин да ви бъде! Да промените вашите семейства, да дойде тази промяна и това изцеление върху вас, където сте тук. Защото вие видяхте тази нужда, затова сте тук. Вярвате ли? Вие видяхте тази нужда. Как другите не могат да видят? А как вие виждате? Желанието на сърцето ти е да бъдеш тук. Даже Вили днеска си е взела отпуска, за да бъде тук. Тя е разбрала в 11 сутринта и си е взела отпуска. И благословен да бъде Господ. Благословен да бъде Господ. Аз ще говоря върху... Пастора говореше характера на мъжа. Аз ще говоря характера в теб. Защото и за мъжа, и за жената става. Характера в теб. Ще говоря за две жени, които са две сестри. Това са Лия и Рахил. Характерът ти, аз ще кажа коя е Боряна. Докато говоря за себе си, ти говори за себе си, коя си ти. И аз днес ще кажа: Боряна е омъжена жена. Тя има 2 деца, тя е пастор, тя е молител. Тя обича да насърчава хората, тя обича да мотивира хората, тя обича да изстрелва хората напред. И дори когато са паднали, и дори когато не става, тя обича да бъде до тях. Тя обича да им казва, че Бог е верен, че Бог е добър. Ето това прави Боряна. Коя е Боряна? Боряна обича църквата си, обича екипа си, обича всичките си брати и сестри. Коя е Боряна? Боряна стои заедно с тебе на колене и ходатайства за тебе. Коя е тази Боряна? Тя обича да прощава. Коя е Боряна? Обича служението си. Коя е Боряна? Онази, която мрази клюкарството. Коя е Боряна? Онази, която е отговорна. Знаете ли коя е Боряна? Държи дори на най-малките детайли. Ако пердето е малко наляво или малко надясно, Боряна ще стане от този стол и ще го мръдне, за да бъде както трябва. Ето това е Боряна. Коя е Боряна? Тя е дисциплинирана. Тя знае на всяко едно място как да бъде облечена, на всяко едно място знае как да говори, знае кога да премълчава, знае как да се изразява. Коя е Боряна? Боряна, знаете ли коя е? Онази, която обича. Боряна е тази жена. Тя не се преправя. Каквато е тук, тя е навсякъде такава. Боряна не се преправя. Това съм аз, което виждате. Това си, Надя, ти не се преправяш. Това си ти. Истинската Надя е това. Не се преправяш, такава си. И Бог ни обича това, че не се преправяме пред хората. Също така Боряна е много упорита, знаете ли? Има моменти, когато ми е много тегаво. Но знаете ли какво казвам? Аз мога. А в същото време Боряна не може. Ето това е Боряна. Дори да е много гадно, дори да е много смачкано, Боряна казва: аз съм упорита. Семейство, бъдете упорити във вашия дом. Да спечелите битката, бъдете упорити. Това е характера на Боряна. И знаете ли, Боряна не може да накара да яде крем карамел. Защото Боряна не харесва това. Боряна не може да яде риба, защото тя не харесва. Тя е изградила характер, тя е казала кое как трябва да бъде. Ако съм се нахранила добре, дори да ми предложите най-хубавата храна, когато аз съм се нахранила, не какво казвам? Не искам. Ама малко да опиташ. Не искам. Боряна има принципи. Боряна има характер. Боряна, когато каже, значи е така. Защо Боряна е такава? Защо е такава тази жена?
Защото е поставила всичко. По приоритет ги е поставила. Едно след едно, едно след едно. Това иска да бъде Боряна. Докато говоря за себе си, мисля, че вие в това време сте си казвали коя е Еди, коя си, коя съм аз, кой си ти, какво правя аз. Защото така Боряна има и слаби страни. Той преди малко спомена, Боряна има притеснения, защото Боряна е човек като вас. Боряна по някой път има страхове, защото тя е човек като вас. Боряна по някой път, наскоро видях едно нещо, което много ми стана гадно за един човек. Видях го да пуши. Ми стана много гадно. И много гадно ми стана за този човек. И знаете ли, взех да се моля и казвам, Господи, помогни му, казвам, да премахне този коварен. Знаете ли, това не е само коварно за това, той е и за плата му. Не само за духът, но той и за плата му това нещо. Ми стана много гадно. Както имаме силни страни, така имаме и слаби страни. Ние сме хора, както всички тук сме хора. Никой с нищо не е по-голям. Това, че съм пастор, не съм по-голяма от вас. Това, че да речем те са хвалители, не са по-голями от вас. Всички ние тук на това място сме хора с дадени характери. И характерът ти го оформяш. Не го оформя друг. Ти както го направиш, така ще бъде характера. Имаш ли характер, който да бъде твой характер? Или се влияеш от хората? Има хора, които се влияят от дадени хора. Когато да речем нещо стане, някой ти каже, ти так веднага отново започва нещо в тебе да става унило, започва да се отчаяваш, това означава слаб характер. Това означава, че ти нямаш характер. Ти нямаш воля. Ти нямаш вяра. Ето това е слабия характер. Слабия характер ти казва, знаеш ли, там стана нещо, и обаче в момента може би ти минаваш с нещо и ти казваш, леле, ме се случи на мене, и започва това отчаяние. Това е слаб характер. Това е слабо нещо в тебе. Слабия характер се влияе от хората, а силният характер, знаете ли, той не се влияе от хората. Може да дойде от човек, да чуе от човек, но казва, аз тази мисъл не я приемам тук. Нито я приемам тук. Да, това е за теб, но не е за мен. Не е за домът ми, не е за църквата ми. Много хора говорят, ама как така взехте, нали, тази зала, как правите? А ние не можахме. Ние ще можеме. Ние ще успеем, защото тази църква има характер. Тази църква има характер, има принципи тази църква. И ще успяваме заради Исус, не заради нас. Много е важен твоят характер. Много е важен твоят характер. Знаете ли колко е силно важен характерът ти? До толкова дори колкото не може да го мислиш, колко е важен характерът ти. Аз казвам така. Характера е ключ към успеха. Силният характер винаги има напредък. Ама винаги има напредък. Защо има напредък? Защото ти си упорит в това нещо. Ти искаш в това нещо да успееш. И аз ще кажа, не живей на мотивация, живей в дисциплина. Живей в ред. И днес много хора, знаете ли как живеят? На мотивация. Мотивираме нещо, нахъсваме някого, тръгваме напред и след един месец бам, пада долу на земята. Защо? Мотивацията няма да те държи напред. Ще те държи дисциплината, редът ти, характерът ти, вярата в Господа. Това ще те държи. Ако се чудиме защо толкова хора ги няма, идват, бягат, стават, падат. Характер! Характер! Аз съм от малка в църквата, може би от 5-6 годишна. Моите родители знаят, аз съм била много мъничка. И ако съм гледала на хората, тяхте характер, до сега Боряна трябваше да бъде пастир, дори не трябваше да бъде тук. Какво искам да ви кажа? Не гледайте кой как стои. Гледай ти как стоиш. Не гледай онзи колко пъти ще се проваля. Погледни ти колко пъти ще успееш. Погледни ти какво може да направиш за Господа. Много пъти правят хората. Знаете ли коя грешка? Този не успя, ами може би аз. Защо се сравняваш с онзи? Ти имаш пример Бог. Ти имаш пример твоите пастири. Ти имаш пример към кого да гледаш. Искаш пример. Библията е пълна с примери, с Божи генерали, с хора на вяра. Вземи оттам този пример. Искаш твърд характер? Вземи тази Библия, тя ще ти оформи характера. Мен ме оформила тази Библия, знаете ли? Библията ми е помагала и ми помага и ще продължава да ми помага докато умра. И когато умра, вярвам, че ще бъда при Господа. И вярвам, че ще видя лицето му. Това е мечта на всеки един от нас. Това е нашето желание. Да видим лицето на Господа. За характера може да говорим много определено, може да кажем много неща. Но аз ще кажа следното. Какъвто си тук, такъв ще бъдеш навсякъде.
Ако у дома си лигав, несериозен, мърляв, или какъвто и да си у дома, ти ще бъдеш и навън така, и в църквата, и в работата, навсякъде ще бъдеш така. Повярвай ми, ще се опиташ един път да се скриеш, примерно, че не говориш дадени неща. Втори път, пети път, десети път. В крайна сметка ще се спудаш, ще кажеш нещо, което не трябва. Какъвто си, такъв родител ще бъдеш. Каквото има ето тук вътре, това ще излезе. Колко и да го криеш, нали, както се казва, ще в торба не стои. Колко и да криеш, колко и да го правиш, каквато си, какъвто си, ще излезе явно. Ще излезе наяве. Дали ще бъде късно, дали ще бъде още по-късно, дали ще бъде рано, ще излезе. Всичко зависи какъв си тук, каквато съм тук, това ще излезе. Няма да излезе различно. Защото това е характерът ти. И аз днес ще кажа, що за човек си? Боряна, що за човек си? Църква, що за хора сте? Задавате ли си въпроса, какъв човек съм аз? Защо Бог ме е създал? Защо точно мене Бог ме е създал? Защо ме е извикал? Защо? Задавай си въпросите. Бог ще ти отговори, защото те е извикал. Бог ще ти отговори, защото те е извикал. И не задай се този въпрос, що за човек съм? Какво правя аз за Господа? Какво не правя добре за Господа? Си гледаш твоето семейство, онзи, стига. Погледни малко себе си, погледни ти какво правиш. Погледни твоята ситуация, погледни там, където ти се намираш. Аз съм човек и се казвам, еди какъв си, така и така. И стигаме до тази точка. Какво прави за Господа? Какво прави за Господа? Аз ще кажа. Когато говориш на хората за твоят Бог, трябва много добре да имаш и дела, и вяра. Не може да говориме на хората кой е Бог, ако също време ние не живееме за Бог. То ще бъде много изкуствено. То няма да бъде истинско. Когато говориш за Бог и го говориш на дадени хора, старай се да имаш дела. Старай се да живееш така. Не да кажеш на човека, примерно, не прави това, а утрешния ден, примерно, ти сложиш от късите панталони до тук. Или да сложиш, да речем, нещо, което не е окей. Или да запалиш нещо, което не е окей. Или да излъжеш, което не е окей. Хора, ние трябва да имаме Божите хора характери. Не съм тук да кажа на моите сестри, на моите братя, ние трябва да имаме характер посветен пред Господа. Всичко зависи от този характер. И ако искаме да имаме хора в църквата, или хора в дадени служения, ами характера е важен. Характер е толкова важен, дори колкото по някой път ние не осъзнаваме. Но характер е важен и аз ще кажа, колко добре познаваш себе си. Има моменти, в които казвате, мале, аз не мога да се позная. Мале, какво казах, какво направи? Дойде една жена наскоро и ми каза, не можах да се позная, казва. Дойде в склада ми. Не мога да се позная, казва. Какво направих? Сякаш казва, аз не бях. И аз казвам, Боже, какъв е човешки организъм, какво е това сърце? По някой път да не можеш да познаеш себе си. По някой път не познаваме себе си достатъчно добре. Ами аз ще кажа, запознай се добре вече със себе си. Опознай себе си. Запознай се със себе си вече. Ако до сега не си познавала себе си или познава себе си, запознай се. Запознай се със себе си. Задавай въпроси на себе си. Аз го правя много пъти. Много пъти задавам въпроси на себе си. Какво означава силен характер? Силен характер означава да вземеш най-голямия си недостатък, да го сложиш като приоритет. Какво означава това? Да взема онова, в което винаги се провалям, винаги съм слаба, винаги не мога да успя там. Ето това нещо да взема, да го сложа пред Господа и да кажа, Господи, тук съм слаба, тук винаги се провалям. Или да речем пример, найде един пример. Тръгвам на хора, които идват, казват така, те са новородени в Господа, идват и казват, искам да се променя. Обаче тръгват и се провалят. И аз ще кажа следното, нека да вземем този пример. Новородена си в Господа, новороден, идваш от 3 години на църквата, в 4 години, обаче все още не си толкова посветена. Ако е така, вземи го това нещо и кажи, Господи, аз искам да бъда посветена, но не знам как да го направя. Не знам как да го изредя това нещо в мене. Но Господи, аз искам. Но Господи, винаги се провалям. Вземи го това нещо и го служи пред Господа. Застани пред Господа и му го дай това нещо. Кажи, Господи, много съм слаба в това нещо. Вземи пост в това нещо. Вземи пост и кажи, Господи, характера ми е много слаб. Винаги в това ще се провалям. Когато ти искаш, знаете ли, когато човек иска да има силен характер, той се бори за това нещо. За какво се борим? Да постигнем успех. Ако до сега си била слаба в молитвата, започни повече да се молиш. Слаба си в пост, започни повече да постиш. Така съм се научила аз. Не съм могла да говоря, започнах винаги да говоря.
беше мой ред да говоря, когато ходих на благовестие, и винаги така казвах, че трябваше, че аз да говоря. Но не можех да говорих, не може да се молих, повярвайте ми. Не е това Боряна, преди да Боряна не беше това. Не знаеше да се моля, притесняваше се. Който иска да се моли, винаги аз се криех назад. Нали? Нека някой друг. Но аз го поставих това пред Господа и казах, не искам да бъда незнаеща, не искам да бъда невежа, искам да бъда към това, което Бог ми дал, да отговарям на това нещо, да го живея това нещо. Аз се боря години наред, за да мога да достигна това ниво, което съм. И ще продължавам да се посвещавам, за да достигна по-високи неща. Знаете ли, силният характер не става, когато не си мърдаш и малкия пръст. Силният характер не става, когато не си мърдаш дори и мозъка да мисли. Силният характер не е това, когато кажеш, ами пробвала съм няколко пъти, 100 пъти, 200 пъти и това не става и аз се отказвам. Силният характер не е да се отказваш. Силният характер е, знаете ли кога? Дори и да не мога. Дори и да не става. Аз пак ще се върна. Аз пак ще запаля огъня. Да, ама не става огъня. Не, пак ще го запаля. Пак ще го запаля. Ама нямам гориво. Духът от Господа ще те сложи гориво в духът. Какво не можеш? Колко не можеш? Трябва упоритост. Пак в онази проповед упоритост ти трябва. Трябва упорито да палиш огъня на духът, който Бог е положил. Но да се върна там. Силният характер има воля. Силният характер има воля. В кое не можеш? В кое толкова не можеш? Служи воля в това. Да, в това имам страх. Да, в това съм слаба, но днес аз казвам на този страх и на тази опозиция, която срещу мене, му казвам да напусне. Моли се върху това, което си най-слаба. Може би имаш страхове, моли само върху това се моли. Кой ще гони демони, всички бягам и аз бягам. И татко ми остава сам. Кой ще гони демони, всички бягаме, татко ми остава. И обаче един ден Бог ме хвана. И ми каза, сега къде ще ходиш? Къде ще ходиш, Знаете ли, ще дойдат моменти в живота ви, знам, че го казвам за някой. Ще дойде момент в живота на някой, който Бог ще ви срещне. Както мен ме срещна. Каза, къде ще избягаш, Йоне, къде ще избягаш? Не знаеш, съм те призвал, Йоне, не знаеш ли? И аз ще кажа за някой, колко и да бягаш, колко и да се криеш, Бог ще те срещне отново. Ще дойдете в края на службата и ще набарате точно това послание, защото Бог ви е избрал. Не съм ви избрал аз, Бог ви избира. Знаете ли, искаме много да работим върху семействата. Работи първо върху себе си. Когато ти си достатъчно оформена добре, тогава, знаеш ли, и семейството ще бъде достатъчно добре оформено. Всичко започва от тебе. Работи върху характера си. Работи върху нещата, които не можеш, които знаеш. Работи върху това нещо. Знаете ли, когато бях много слаба и това беше преди много години, една история и аз бях там много слаба. Имах страх. Ето това беше истината. Имах страх. Обаче говорим за страх, който много силно ме преследваше този страх. Много силно. Тогава казах на Господа следното. Господи, аз не искам този характер на страх. Казвам, Господи, искам да ми помогнеш. Казвам, Господи, ако ти не ми помогнеш, аз сама не мога да се справя. И знаете какво направи Бог? Не, че так всичко е станало. Не. Бог ми каза, хайде сега започвай с пост. Искам да четеш много книги. И за 1 година четях цялата Библия 2 пъти и 72 книги съм чала. И Бог ми каза, хайде, търси сега книга за страха. Хайде сега търси книга за смирение. Хайде за победа. Хайде за бойното поле. Хайде търси книги. Хайде посвети ми се. Така ли става този страх да избяга? Всичко трябва Слово да бъде запечатано с Господа. И казах, аз не искам, Господи, този характер на страх и на слабост. Казах, Господи, аз имам деца. Аз имам 2 деца. Аз имам съпруг. Аз имам църква. И казвам, аз не искам да живея в това. Казвам, Господи, ти си ми показал, че си ми видял като жена, която да не се страхува. И казвам, аз взимам този призив. Взимам това послание и казвам, от днес нататъка аз ще бъда различна. Но не е ставало от днес нататъка. Мина се цяла година в моята борба, в моята битка и страха напусна. И може би някой се бори от вас с нещо, дадено нещо. Независимо какво е, бори с нещо. Ще ти отнеме време, но в това време ти не трябва да се предаваш. В това време ти, знаете ли, докато аз казах, че мене не ме е страх, ме беше страх. Вярвате ли? Аз говорих неща, но в същото време аз чувствах вътре болка. Аз сама си знам как съм преживяла всичко това. Живота ми даваше миналото да виждам. Ето това беше Боряна. Миналото виждах. И знаете какво направи Бог? Когато вижда, че ти стоиш пред Него. Знаете каква жертва е да стоиш в къщи и да четеш, а на те пък къла да не ти е там. Но в същото време ти четеш
Защото знаеш, че Бог те е показал това да го правиш. Ти по-същото време ти искаш да ядеш, но казваш, не, няма да ям. Характер! И Бог каза, ще ти дам нов характер, защото виждам, че има желание. Виждам, че има желание и любов да го правиш. Новия характер идва, знаете ли кога? Когато наистина го правиш заради себе си. Новият характер е нов променен ум. Аз поставих принципи в живота си. Аз ги поставих. И казах, Боряна, когато ставаш, когато лягаш, Исус. Където ходиш, Исус. Каквото и да правиш, Исус. Знаете какво правих? На работа, по време на почивка, ние четяхме с Него. Прибираме се, ние постиме с Него. Прибираме се от дома, аз готвя, че време слушам някаква пропет, защото време на микровълновата съм сложила книгата и чета, и готвя, и правя. О, Боже, каква любов, каква глад е да имаш към Господа, когато искаш да бъдеш променена. Нищо няма да те промени, както Бог ще промени. И ако искаш твоята промяна в характера ти, само Бог. Аз го казвам от опит. Аз съм се променила, защото Бог е докоснал сърцето ми. И аз съм позволила, знаете ли, колкото повече оставяте Бог да обитава, Бог толкова повече ще работи вътре в теб. Допускай Господ повече в живота ти. Как да го допусна, бе, Боряна? Как да допусна Бог да се движи? Искам да четеш много, да се молиш много, да внимаваш какво говориш, да внимаваш къде ходиш, да внимаваш с кой как говориш, защото знаете ли, по някой път, не по някой път, а много пъти е много важно. Говора много е важен. Как говориме с хората? Защото по някой път искаш да кажеш нещо добро, обаче сякаш все едно правиш обратното. А защото време ти искаш да помогнеш на някой. Бъдете внимателни в това нещо, защото независимо човек с какво се бори, има един, който най-добре се бори за нас. И това е Твоят вечният, достойният Господ, който толкова много, аз казвам, толкова много ни пази и си казвам, ако Бог не беше в живота ми, какъв ли живот щях да имам сега? Задавате си този въпрос. Ако не бях вярваща, ако не бях вярващ, какво ли щеше да е? Къде ли щях да бъда? Какво ли щеше да е? Много път съм казвала, Господи, аз ти благодаря, че ти ме приемаш. Господи, благодаря, че ти ме обичаш. Господи, благодаря ти, че аз съм Твоя дъщеря, а ти си мой баща. Говорете го на Господа това нещо. Това е хубаво нещо да говорите на Господа. Така да се върна пак там. Това беше Борянето се бори с тези неща. Сега искам да кажа на вас, с какво се бориш? Кое е твоето нещо, с което ти се бориш и не можеш да го продолееш? Толкова е трудно в живота ти. Знаете ли, има хора, които се борят с лъжа, с измама, с стар начин на живот. Има някои хора, се борят с порнография, някои с лицемерие, с гордост. Има, знаете ли, колко много неща. И човек се бори. Има много неразбратство в семействата. И това е борба за някой. Искаш да ти бъде окей, но сякаш не е окей. Това е твоята борба. Това е твоето нещо. Но знаете ли, страха е много, много лошо нещо. Да се страхуваш, ти дори не знаеш какво, но ти се страхуваш. Нещо каде ти на теб, корема вътре ти се обръща. Защо? Защото и ти не знаеш. Но някой просто е казал нещо и започва вътре в теб да става. Знаете ли, отчаянието какво прави? Води до депресия. Води до депресия. Отчаянието води до депресия. Искам да ти кажа нещо. Може би се бори с тези всички неща, обаче до сега не си получил отговор, не си получил тези победи в живота ти, тези радости. Знаеш ли защо? Защото ти вече си се отказал да воюваш. Ако бях спряла преди да воювам за характера, който ви казах преди малко, коя е Боряна, нямаше да е сега това Боряна. Но Боряна не спря да се отказва. Боряна продължаваше да стои там в това нещо. Боряна не се отказа. Ако Боряна беше спряла преди, нямаше да има победа. И затова казвам за някой. Спрял си или си спряла просто да работиш върху себе си. За това не идват тези победи. Може би някой да каже, да, ама аз правя дадени неща. Прави всички неща, не дадени неща. Всички ги прави. Всички неща прави, които знаеш, че са за добро. Неща, които знаеш, Библията ти ги описва. Прави го. Прави го. Ако ти започнеш в тази битка да призоваваш Господа, тогава ще стане нещо различно. Знаете ли защо различно? Защото когато човек се отказа, знаете ли какво става, когато човек се отказва? Да речем, примерно, имаш голямо желание твоето семейство да бъде вярващо и ти да бъдеш вярваща. Искаш твоето семейство да бъде посветена. Искаш да бъдеш като онова семейство, което е толкова дадено на Господа. Но не се получава. Но го искаш толкова много. Той вътре в душата ти. И когато кажеш, не се получава, Боряна, трудно ми е, не мога, по-добре да оставим нещата така, той да си живее както иска, да си живея, по-добре да останат нещата така. Когато ти кажеш, аз се отказвам,
Знам, че го говоря за някой. Когато кажеш ти, аз се отказвам, знаете какво става? Идва сезона на Лия. Ще ви обясня защо казвам сезона на Лия след малко. И знаете ли какво идва? Идва Сатана. Той чака само това да кажеш, аз не искам да служа на Господа. Ето това означава, когато кажеш, аз се отказвам да се моля за половинката ми. Аз няма да се моля за църквата ми. Аз няма да бъда тук, защото аз се сърдя на еди кой си. Знаете какво означава? Отказване, спиране. Ето това означава. И когато ти спреш да правиш тези неща, какво означава? Сатана идва, знаете ли с какво? Сезон на объркване. Идва със сезон на притеснение. Идва със сезон на това ти да кажеш, няма да се случи. Аз съм си такава и той си е такъв. Ето това иска Сатана. Той иска ти да кажеш, не можеш, за да може вече той да действа. Когато ти му дадеш право, тогава ще бъде по-лесно. Когато ти спираш да се молиш, ще бъде още по-лесно. И затова по някой път чудят ли се, защо примерно в домът ми има толкова трудности. Сега наскоро се случи едно нещо, там с едни хора и зададох един въпрос на Господа. Защото трябваше да се моля за тези хора, за това семейство. Преди няколко седмици. И знаете ли, жената, която гледате, която се моли толкова много, в един момент тя нямаше думи да се моли. Знаете какво усетих? Опозиция. Усетих опозиция на Сатана върху това семейство. Толкова голяма опозиция върху това семейство имаше. И казвам, Господи, какво е това нещо? И знаете какво дойде вътре в мен дойде? В духът ми? Защото са спряли вече да воюват. Защото са спряли вече да ме търсят. Вече казва, има други неща, казва, които са сложили. Не, че аз не съм там, аз съм там, но сякаш казва, има неща, които са на по-предна позиция. На по-предна позиция, казва са вече. Та затова ви казвам, ако вие спрете да се молите, ако вие се откажете, Сатана не се отказва. Той не се отказва. Той иска, знаете ли какво? Да отстъпиш. Просто се отстъпи. Не идвайте на църква, хора. Ето тези тук, където не идвайте на църква. Спрете да идвате, не правете това, не правете онова. И това ще бъде за него. Окей, направи го, каза Сатана. Постигна го, каза Сатана. Ето тези ги няма, ето тези ги няма. Аз ще кажа днес на църквата, която обичам, на църквата, която служа, църквата, синовете, дъщерите, днес ще кажа, ще оставиш ли Сатана да завладее дома ти? Ще оставиш Сатана да завладее дома ти, да радош всичко това, което толкова години си градял, толкова време си се молила, имаш алтари, имаш жертви. Ще оставиш Сатана да дойде да разруши всичко това, което си постигнала до сега. Или си постигнал. Ако не искаш това да стане, трябва в молитва да се изправиш и отново да воюваш. Отново да застанеш и да воюваш с твоят характер. Знаете ли какво казва Словото? Какво каза Бог? Ти победи злото чрез доброто. Ти го победи как? Чрез кръвта на агнето и чрез твоето свидетелство. Кое е твоето свидетелство? Исус Христос е твоето свидетелство. Нито едно друго свидетелство не може да бъде по-силно. Ако някой ни пита, нали как се променихме? Какво ще кажем? Бог, Исус Христос промени живота ми. Той направи. Знаете ли какво стана? Това беше тази седмица, не знам кой ден, дойде една жена, която не е от нашата църква, но ще бъде част от нашата църква, защото знам, че Бог я извиква. И тя ще бъде част от нашата църква. И ще бъде на първият ред. И ще стои и ще хвали Господа. И Бог я извиква. И аз много вярвам това, което Бог ми показва тази жена. На какво ми каза тази жена? Тя не е вярваща като нас. Тя не знае какво е демони. Мога да говоря на теб за демони. Вие знаете. Но на човек, който не познава, човек, който е православен, как да му обясниш? Не съм ми говорила това нещо. Тя дойде при мен и ми каза така: искам да постя като тебе. Тя дойде и ми каза: искам да постя като теб. Научи ме, кажи ми какво да правя. Искам да го правя заедно с теб. И ми каза: виждам, че твоя Бог е силен. Казвам: о, Господи, народа в България, народа в Сандански разбира, че Бог е жив, че Бог е реален. И казвам: Господи, говори в сърцето ми какво да говоря на тази жена. И тя каза така: искам да постя с тебе, искам да ме научиш, искам да се посветя. Знаете ли, останах без думи, не знам какво да кажа. Тя каза: аз искам да се посветя. Казвам: Господи, какво да кажа в този момент? И Бог ми каза следното: кажи, събота ще бъдем заедно с тебе в пост. Аз пия лекарство и казвам: как ще бъде това? Отново същия глас: кажи, че ти ще бъдеш с нея в пост. И казах за днес. Казвам: ние в събота ще постим заедно с тебе. И днес сутринта ми се обажда и ми казва: в пост ли сме? Викам: в пост. Ми знае какво ми казва? Откакто втори път прави този пост и ми каза, че съм толкова щастлива. Не знам, казва Боряна, но ти казва, с твоя Бог, каза, промени целия ми живот, промени цялата ми вяра, всичко, казва, промени.
и казва: какъв характер имаш ти, бе, жено? Искам като твоя характер. И аз казвам: татко, Божия характер върху нея. И в момента, ако ни гледа, казвам върху нея, тя знае коя е Божия характер да дойде сега върху нея. И да знаеш, че постът ни е чут с тебе. Ето това прави силният характер. Това прави твоят Господ, когато кажеш: няма да се откажа, Вили. Каквото и да дойде, няма да се откажа. Кенане няма да се откажа. Аз и моят дом ще служиме на Господа. О, това е на Симо. Това беше Симо. Той дойде с тези думи при мен и каза: аз и моя дом. И аз ще кажа: ти с твоя дом да служиш на Господа. Вие да служите на Господа. Гале, всички вие, които сте тук, да служите с домовете си. Не по-отделно, не. Аз извиквам половинките ви, извиквам децата ви и онези внуци, които ще дойдат, които ще видиме. И тях извиквам да бъдат, знаете ли как? Рай, изповядам, когато дойдат нашите внуци. Боже, когато дойде правилното време. Когато дойде правилното време за нашите деца. Казвам така: да има малка Боряна, но с двойно, тройно помазание. И да има Раим, който да воюва и да бъде апостол, да бъде учител, да бъде пророк. Ето такива да бъдат нашите внуци. Да бъде от Самуил да видиш и от на Самуилата да видиш. И ти, всички ние да видиме. Ето това иска Бог. Ние да служиме с нашите домове. Но за всичко това си иска характер. О, направи характера си достоен, направи го различен. Защо да е различен? Знаете какво ми каза Бог, докато пишех? Казва така: искам да променя нечий характер, докато каза не е стигнал до ямата на трудността. Не казвам, че знам за кое е, но знам, че го казвам за някой. И това толкова силно му удари, аз започнах да плача. Започнах да плача и казва така: искам да променя нечий характер, докато не е стигнал ямата на трудността. И аз днес ще кажа за този, който Бог ми е казал. Не казвам, че знам име, но казвам това, което чух вътре в сърцето си. Казвам да не достигне ямата на трудността, а просто да излезе, докато е време. Сега вие сте тук, вие сте чули, може да го предадете на хората, които са ваши близки, да им кажете това, което сте чули. Защото думите на Господа винаги имат цел, винаги имат посока. И когато Бог говори с посока, аз знам, че го изстрелва за някой. Кажи го просто на този човек или един на кой си, който, примерно, ако чувстваш, че Бог те го е говорил за някой, кажи му го. Та да се върна. Силният характер побеждава. И аз ще кажа: силният характер в църквата, синовете сирите побеждава. Силният характер умножава благовестието. И дори да не си там, пак Бог го умножава. Защото някой преди тях и някой е сял. Затова Бог го прави. Да започна малко да говоря за Лия, за Рахил, че няма да имам толкова време. Това се намира в Битие 28-29 глава, 30 глава. Това е историята за Яков и двете негови жени. Това е една история. Те са Лия и Рахил, те са две жени и в същото време те са две сестри. Мъжът се казва Яков, но този Яков беше сгафил и трябваше да се крие и да избяга от страната си, да отиде в чужда страна. Но знаете ли, когато отиде там, какво стана? Може би той не е очаквал да се влюби, да намери девойка, може би не е очаквал да види нещо там. Той отиде просто да се крие. Но виждате ли, когато човек се крие, пак ще излезе пред Господа. Пак ще излезе пред Господа. И този Яков избяга, но когато отиде там, видя една красива девойка и се казва Рахил, казва, беше толкова красива. Ненагледна, красота. И аз си казвам: Боже, каква ли била тази Рахил толкова красива, че на този Яков очите му останаха в нея. Очите да дойде даден човек. Аз смятам за моите братя и за моите сестри, това говоря за младежите, които нямате половинки, да дойде не само външна красота, но да дойде красота, която да бъде отвътре. Казвам го за моите младежи, които нямат правилните половинки. И този Яков, като отиде, се казва, като я видя, каза, привърза се, душата му се привърза. О, погледа му се привърза. А макар че имаше две сестри, но той избра по-малката, избра по-красивата. И когато отиде там, Яков каза така, на Лава, на Вуйчо си, на Чичо си, каза така: аз обикнах тази девойка, аз обикнах това момиче, какво да направя, аз я искам за жена. Но тогава Чичо му каза следното: има условие, Яков. Има условие. Има условие, не можеш да вземеш моята дъщеря просто хей така. Иска работа.
Иска работа 7 години да ми работиш, Яков, и тогава ще я получиш. Обаче, когато обичаш дадения човек, знаете ли, дали са 70 години, дали са 7 години, когато обичаш, ти ще работиш неуморно. Когато обичаме нашия Господ, ние ще работиме неуморно. Ние не знаем кога ще дойде Бог. Още колко години трябва да работим на тази земя. Но ние знаем, че обичаме Исус. Ние знаем, че обичаме Господа. Не знам кога ще дойде Господ. Знаете ли? Но така го прави от сърце. В момента не сме толкова много хора. Аз така говоря, сякаш църквата 1000 човека. Ето, ако ми каза един ден Бог, имахме женско. Тук има свидетели. Имахме женско и вътре бяхме 10 жени на кръст или по-малко, да не сбъркам. И погледнах ситуацията в църквата и дойде в мене едно като обесърчение, не знам как да го кажа. И тръгнах към амвона и казвам: Господи, води всичко. И тогава какво ми каза Бог? Сега как ще говориш, като на 1000 човека или като на 5 човека ще говориш, каза Господ. И тогава Бог ми каза следното: независимо колко са вътре, духът ми казва се движи вътре. Сега казвам, искам, когато излезеш, така да говориш. Сякаш извикваш онези 1000 човека. И днес ще кажа, когато се молиш, когато се посвещаваш, когато искаш да имаш характер, така го прави, че сякаш цялото небе те вижда горе. Всички те виждат горе за това, което ти правиш долу. И този Яков трябваше да работи. И знаете ли, работи, Яков 7 години минаха се. Дойде деня на сватбата. И Яков, вдушевен за това, че ще получи Рахил, обаче какво става? Вместо Рахил получава по-голямата сестра Лия. Обаче той не знае. И вижда сутринта, че там не е Рахил, а това е Лия. След това трябваше да работи още 7 години, за да получи другата сестра, която искаше да бъде неговата жена. И работи общо 14 години за двете сестри. Макар че едната не беше неговия избор. Лия не беше негов избор, но трябваше пак да работи. Представете ли си? Този Яков, който се криеше, който отиде без потомство, се върна с потомство. Този, който избяга, трябваше да дойде пак да се върне отново. Това ще го кажа малко по-надолу. И аз мога да кажа тук, че виждам в Яков един много силен характер. Въпреки всичко, което мина, той остана в това нещо. Още в самото начало този Яков, знаете ли, имаше борба. Още в утробата на неговата майка. Казваше, дърпаше петата на брат си. И си казвам: Боже, какъв е този Яков? Още самото му, още в самата утроба борба този човек бе. След това пак борба, излъга брат си. След това взе благословението на брат си. И знаете какво стана? Този Яков, за когото аз ви говоря, виждам един силен мъж. Виждам един силен характер в този човек. Знаете ли защо? Твърд характер. Защото въпреки трудностите, въпреки нещата, той устоява в това нещо. Той устоява в това да види дори онова, което може би не е искал. Но въпреки това той устоя, този Яков. И аз ще кажа, тази борба, която се намираш, и може би е като Яковата борба, защото на Яков не му е било толкова лесно. Може би ако си такава борба, както е бил Яков, аз ще кажа, бори се. Бори се за това нещо, защото знаете ли, искам да кажа на някой, не лъжете в браковите си, нито момете. Защо? Защото Яков излъга баща си, но след това Яков беше излъган от бащата, на Рахил бащата беше излъган. Виждате ли какво нещо, когато ти лъжиш, когато ти мамиш, след това как всичко се връща? Всичко след това се връща. И този Яков излъга, но и той беше излъган. Та този Яков, за когото аз ви говоря, имаше много трудности, но имаше и своите благословения. Своите благословения, които Бог му беше дал. Лия означава от гръцки важна, а Рахил означава майка на овцете или обичана означава. За Рахил се каза така, отново казвам, красива, за Лия се казваше некрасива. Рахил беше обичаната, Лия беше необичаната. Рахил беше харесваната, достойната, Лия беше презряната, чакащата се, жена, която никой не я забелязваше. Сякаш Лия не съществуваше в Стария Завет. Сякаш никой не виждаше Лия. Всички виждаха Рахил. Всички виждаха само Рахил, но никой не виждаше Лия. И този Яков, докато не виждаше Лия, само виждаше Рахил, тази Лия не престана да бъде Лия. Това е характер. Това е характер. Да знаеш, че не си и въпреки това да казваш аз съм.
И въпреки това, твоят характер да говори аз съм. Знаете ли колкото когато си никой и ти да кажеш аз съм? Всички сме имали такива моменти, в когато си била неизслушвана, когато си била толкова долу и да казваш аз съм. Също време да ти сочат хората да казват ти си никоя. Ти си никоя. Но тази Илия, въпреки че обидите, няма как Илия да не чувстваше тази пренабрегнатост от Яков. Нямаше как да не я чувства. Но въпреки това тя каза аз съм. Аз съм. И не ще кажа на някоя ти си. Ти не си никоя. За това, че каквото и преминаваш, ти не си никоя. Ти си някоя в Божиите очи. И знаете ли, аз ще кажа следното. В нас има две части, две страни, или мога да кажа два характера. Имаме силни характери, имаме и слаби характери. И този момент, когато е на Рахил, защото не знаем, че Рахил означава обичаната, красивата. Когато дойде такъв сезон на Рахил, когато всичко ни е окей, обичана си от мъжа ти, обичана си от служението ти, всичко върви, децата са добре, всичко окей, много ни е окей. Това е момента на Рахил в тебе и си казваш, всичко се подреди, слава на Господа. Имаме такива моменти, в които си казваш, стигнах онова, което исках да стигна. Но има моменти, в които се намираме като Лия. Знаете ли защо като Лия? Лия, която беше страдащата, чакаща се. Знаете ли, Яков не обръща никакво внимание. И си казвам, тази Лия беше толкова отхвърлена. Около нея имаше дадени неща, имаше семейство, но Лия беше отхвърлената. Лия беше страдащата. И аз ще кажа, може би имаш сезон като на Лия. Отхвърлена, презряна, неизслушана. Говоря го сега в мъжки род. Може би имаш сезон като на Лия. Искаш да направиш нещо добро, не се получава. Искаш да кажеш нещо, не те разбират. Искаш да накажеш нещо, пак не те разбират. Сякаш си казваш, до кога ще бъда отхвърлен? До кога никой няма да ме разбира? До кога никой няма да ме изслуша? Лия, мисля, не се дава тези въпроси ли? Лия сигурно си е казал в себе си, Якове, защо не ме чуеш и мене? Защо не ме разбереш и мене? Ето такива моменти имаме в душата си, които казваме, защо никой не ме слуша? Защо нищо не става, което аз искам да направя, нищо не се получава, защо? Но знаете ли, тази Лия, този характер, който е вътре в нас, когато нещо стане, по някой път не страдаме ли? Когато имаме зла ситуация, нещо лошо, ние страдаме. Ние страдаме вътрешно. Я това казвам, сезона на Лия, когато страдаме. Сезона на Лия, когато чакаме. Искаме да речем, искаме къщи да си купиме, искаме кола, искаме някакъв бизнес, искаме някаква работа, което е хубаво. Сега в духовния свят искаме помазанието на Бог. Искаме да стоиме в Бог. Това са хубави неща. И това са абсолютно много хубави неща, в които ние искаме и чакаме. Чакаме като Лия. На моменти, в които Бог идва, так, всичко нарежи и си казваме, ето го сезона на Рахил. Ето го сезона на Рахил. Но тази Лия, за която аз говоря, знаете ли, отново ще кажа, имената ни не са напразно сложени. Защото на Лия името означава, аз ви казах и в началото ви казах, че означава важна. И ще кажа, ти си важна много в очите на Господа. Но не само в очите на Господа, но за твоя дом. Знаете ли какво вярвам? Нашите молитви, ще говоря към жените сега, нашите молитви държат нашите мъже. Нашите молитви държат нашите мъже. Защо? Защото ние, като жени, сме някакси сякаш имаме план. Това ще направим, така ще отидеме, така ще го направиме. Не, че мъжете нямат, и те имат. Но сякаш ние в това не сме по-отговорни. По-отговорни. Само жени ми пишат и ми казват, нека да се молим за това, нека да се молим за онова. И аз ще кажа, жени в Господа, продължавайте да се молите за вашите половинки. Защото ще кажа, тук има на това място жена като Лия, която знае как да се моли, знае как да сваля присъствието, знае как да отваря присъствието, знае как да отваря небето и знае как да стои дори и когато няма. Ето такива жени има на това място. Дори и да няма, тя стои там. Да, може да не е всичко окей, но тя стои там. И аз ще кажа, имаме чувства като на Лия, но имаме чувства и като на Рахил. Ето такива моменти имаме понякога. Когато имаме проблеми, аз казвам, колко е тежко да чакаш дадения отговор за дадено нещо. Чакаш, но не се получава. Искаш, но не се получава. И аз ще кажа, ето толкова си важен или ето толкова си важен в очите на Господа. Независимо в какво време се намираш, дали е като на Лия, дали е като на Рахил, аз ще кажа, ти си силна жена, да можеш да продължаваш да ходиш в Господа, да можеш да продължаваш да носиш твоето семейство, да можеш да продължаваш да стоиш в това, което Бог те е призвал. Толкова си силна. Толкова си силна, толкова силен в това, което Бог ви е призвал.
Защото аз ще кажа нещо към жените. Независимо от твоят Яков как се държи, ти бъди неговата Лия. И ще кажа отново нещо. Независимо от твоят Яков как се държи, ти бъди неговата Лия. Ама моя Яков не ми обръща внимание. Ами да, Яков не обърна внимание на Лия. Но тази Лия се казва, не престана да бъде там. Не избяга. Не каза, аз се разделям с тебе. Не, Лия остана там. И ако някой иска да се разли с мъжа си, Боже Господи, ако някой иска да се разли с мъжа си, аз ще кажа, не гледай Яков какво прави. Погледни Лия какво направи. Лия не мръдна от домът си. Нима на Лия беше толкова красиво да гледа как Яков обича другата жена. Как обича другата жена. А не я обръщаше внимание, не я искаше. Но тази Лия каза, Яков, не ме интересува ти какво правиш. Аз ще ти покажа, че аз няма да мръдна от тук. Аз ще се моля. Всичко това, което горе в духовния свят. Ако твоята половинка не се държи с тебе както не трябва, не се държи. Трябва да се държи с тебе добре, обаче не се държи. Аз ще кажа, ти бъди Лия, а ти, Якове, се вразуми. Нека мъжете да се вразумат и да обичат жените си всеки път, независимо дали е хубав момент, дали не е хубав момент. Обичай жена си. Обичай половинката, обичай твоето семейство. Защото се казва за тази Лия, не престана да се труди. И аз ще кажа, не преставай да се трудиш. Не гледай на грешките, не гледай на нещата. Просто бъди слугинята на Господа, която Бог е избрал. Погледни към Господа. Яков не попита Лия как се държиш. Знаете ли днешно време какво се получава? С жените всички, които говоря, повечето има един и същи проблем и това слово дойде точно на време. И се казва, мъжът ми никога не ме пита как съм. Каза, аз просто не искам някакво, кой знае какво огромно внимание, просто искам разговор. Но каза, той не ме слуша, дори казва, не сяда с мене, влиза, излиза седно, казваме са квартиранти. Казва, няма никакво отношение. Казва, всеки си идва, всеки си сяда, излиза си, прави си. Просто знаеме, пред хората си сме семейство, а казва в дома, ние казва, сме са квартиранти. И знаете ли какво прави тази случка? Защото аз докато говоря тази случка, минаха много неща през главата ми. И си казвам, Яков не я попита, абе Лия, как се чувстваш? Абе, как се чувстваш ти отвътре? Как ли е била? Щупена, смачкана. Ето това е била Лия. Но тази Лия, аз това, което видях, беше следното. Когато в едно семейство няма разбирателство, когато в едно семейство има сезон на Лия, когато говорим за трудността, и Яков е там, аз ще кажа следното. Идва Сатана. Точно по този начин. Когато, да речем, семейството има разправия и мъжа не говори, нито пък жената говори, и тогава Сатана идва със следното нещо. Погледни го какво ти направи. Дори не ти обръща внимание, ти си болна, а той дори не ти обръща внимание. Не искам да му говориш, не му говори. Ще върне в миналото. Ще ти покаже, ето сега вместо да е с тебе на църква, той е вкъщи. Значи не те обича. Знаете какво прави Сатана? Идва с различни методи идва. Само и само да те отчужди, само и само да престанеш да говориш за Бог. Ето това прави това нещо, което го говоря за Лия. Ето това прави. Сатана иска да те отчужди. Защото обичаш мъжът си? Не го обича, или обратното, но обичай половинката си. Иска, дайте ли какво врага последно време да прави? Семейство да няма споделяне. Не му споделяй, не му казвай. Това иска врага. А Бог казва, аз съм създал мъжът и жената и те трябва да бъдат заедно. Те трябва да бъдат заедно, трябва да споделят, те трябва да говорят. И ако си в сезон на Лия, извикай сезона на Рахил. Извикай този сезон, в който каза се Лия, Рахил беше обичаната, желаната. Извикай този сезон в живота ти, извикай го в твоето семейство, да дойде сезона на Рахил, да дойде. Да дойде този сезон, в който ти толкова много стоиш. И аз ще кажа, Сатана иска да разбива чувства, да разбива емоции. Но църквата, която е жива пред Господа, църквата, която стои пред Господа, с твоите молитви може да възстановиш алтара ти. С твоето присъствие може да възстановиш всяка една промяна, в която Бог е избрал. Още 5 минути и спирам. Този, който се труди в Господа, той успява. Знаете ли защо? Защото се казва така. Рахил роди 2 деца. Лия роди 7 деца. И какво искам да кажа? Дали ви казвам да раждате или не? Не ви казвам това. Тези, които нямате, окей, раждате. Но аз не говоря за това. Аз говоря в духовния свят. Този, който се труди в Господа, трудът му не е напразен. Този, който си в Господа, искаш да родиш мир,
ще го родиш, ако бъдеш като Лия. Искаш разбирателство, доверие, подкрепа, искаш вниманието. Ами ти ще ги родиш, ако бъдеш като Лия. Независимо какъв е сезонът ти, независимо какво време живееш, ако бъдеш като Лия, ти ще го имаш. Знаете какво иска Сатана да направи? Да пропуснеш, да изпуснеш времето, в което ти може да успееш. Ето това иска да направи Сатана. Да изпуснеш времето просто. Не бъди това, не прави онова. Защо? Да си върви където иска. Ти колко пъти да се моли за него, но не става нищо от него. Кажи на врага да спре да ти говори по този начин. Кажи му да спре да ти говори по този начин. Защото всички ние имаме нужда един от друг. Ако нямахме нужда един от друг, защо тогава Бог ни е създал? Той го казва в началото, защо тогава Бог ни е създал? Защото имаме нужда един от друг. Нямаме нужда от еди кой си, имаш нужда от този човек, който е до тебе. Той ще разбере най-добре. Да се върна там. Ще родиш всичко това, което искаш, ако бъдеш жената, която си в попрището на Господа. Когато човек е в църквата и се посвещаваш и четеш и правиш всички тези неща. Дай какво вярвам? Идва твоят сезон на раждане в духовния свят. Твоят сезон в това ти да успееш. Твоят сезон в това, което ти искаш да видиш. И аз ще кажа, знаете ли, Лия роди 7 сина, 7 деца и се казва следното. От Лия излезе Юда. Не Юда, който предаде Бог, а от Юда, който е записан в родословието на Исус Христос. Така какво искам да ви кажа? Всеки, който се труди в Господа, ще има книга записана. И тази книга ще има имена на нас, на децата ни, на внуците ни, в които ние ще видиме, защото се казва от Лия. И аз ще кажа днес на моите сестри като Рахил и като Лия и на моите братя като Яков, благословени да бъдете, укрепени да бъдете в Господа. Утвърди характера си, бъди силен характер, бъди в това, което Бог те е призвал. Обичай хората, които са в дома ти. Не показвай любов отвън, ако вътре нямаш. Покажи я отвътре. Тогава ще започне да бъде истинска любов и навън. Тогава ще бъде. Така че благославям в името на Исус Христос да стоите и да знаете, че Бог никога не се отрича от вас. Бог иска слугите му да бъдат с твърд характер. Характер, който не се чупи. Но говоря в доброто. Ако има зли неща, нека да се чупат. Но говоря за добрият характер, който го имаме. Да устоиме така до края, за да видим лицето на Господа. Бъдете благословени.